Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играме Planes vs. BEMHIX. И това е един LTS, в който целта е хората с BEMHIX-овете да стигнат до хидрата и накрая да откраднат съответно тази хидра и да избият другите, които са самолети. Така, както виждате 4 човека сме, аз съм с крадеца, супер. Да видиме. Той казва Easy Win. Ами, крадец, честно ти кажа, това не знам дали ще бъде така. За YouTube, ти винаги знаеш аз кога снимам. Така, да видим дали не ще бъдем с BEMHIX-овете или не. Добре, с тях сме. Дай сега, дай, спринт. Кой е по-бърз? Дай. Първи. Е, фо! И баси прецаканата работа. Не, тук ще има и препятствия, така че трябва да внимаваме. Ей, там е хидрата, както виждате. They're coming! Уху, страшничко си. Оооо! Маля кони отнесат само. Ще бъде много фън. Но и много гадно. Леле, тук сега трябва минам по това тънкото ли, бе? Ууу, добре, аз минах успешно, вау. Не знам как. Дали тия пичове ще ни спрат? Хо-хо-о, не! Фак! Това мина близо. През кабинката? Ехе, ние ще успееме. Крадец, падна ли? Пази си поне аз да не падам. Печи ти се ръконче. Внимавай! Щях да падна за малко. Не зад нас! Това беше наистина на кол съм. Само не преди финиша. Фак! Фак! Как ще падна точно на края, бе? Ау! Добре, време ние да ги побутаме. Хора, сигурен съм, че ще успея да бутна поне един начин. Не знам защо, убеден съм просто, че ще го направя. Да видиме. До малете, какви са красиви от пет самолетите направо. Все едно са чисто нови. Те са, но... А това са фаровете били, аз мисля, че са надрани. Тай, крадец, само да не се бутнем двамата, защото... Абе, ние сме трима вече, супер. Planes incoming! Уоооо! Хора, аз какво ви казах? Още на първия човек, който видях, му разказах играта. Е, това е. Това е моята игра. Смърт да има! Другото само ще дойде. Така. Come here сега, little bitch. Come here. Oh, fuck. Никак не бива с самолети по принцип, но... чак лива мърят. Как ти, бе? Къде отиде това, бе? Та фо... Фо! Как? Това... What? Мисля, че ще мина! Омага! Добре, време е за трети рунд. Резултата е 1-1. Да видим, този път трябва да успеем. Как? Накрая трябваше да си пуста капслока. Аз за това паднах, защото забравих, че с капслока винаги се такова. Добре, сега кой ще бъде първи? Надявам се отново аз. Дай. Ще го засека. Той ми засече, фак. Ако скоча... това пак забавя. Добре, надявам се този път да не ми... Ооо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 о Дай сега! Дай, крадец! Само се пази да не ни бутна още веднага. Тук това дърво принципно много предпазва. Принципно мое да спра. Добре, предпазих се от първият уейв. Другият пич седи още там. Той каза, че ще бъде афака, пък да видим.
Ако я фъка наистина, това ще затрудни адски много другия. Тук... Малко на късмет. Крадеца, настигам сте? Да, настигам те. И как си мина? Ей, аз така мога. Как се скачаше? Как се скачаше, бе? А, със спейс. Добре, аз съм забравил как се скача. Чакай, чакай, чакай. Тука бавничко, бавно, но славно. Нали знаете, че така мога да се засилвам по принцип? О-оу. Така. Ето път го минахме. Крадеци, чакай ме! Искам я да скача на една хидра. Let's do this! Той съм убили с този пич. А, тук имаме и базуки, имаме и всичко. Чакай, чакай, чакай! Това е саботаж! Жалко, че няма Friendly Fire. Трябваше да го гръмна. Еми, той се самоубил, стави афа като. Така. Крадец, остави, моля ти се. Остави. Остави, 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 остави. А, what the fuck, бе, това... Това се кара по шибания начин, бе. Така. Къде си, ма френд? Не бе! Исках с... да скоча и да го убия. Вече резултата е... 2 на 1. Доколкото си спомням. Пък дали помня правилно или не. Това е друг въпрос. Така. Ами... Оня пич лефна, прецака играта. Съжалявам, бат, а брат... Какво ми става, бе? Нещо не мога да говоря днес. Трябва да играме 3... Не си едно. Чакайте. Имам идея. I have an idea. Бързо. Абе, ще ливна с главата, ще ти ливна. Чакайте. План... Номер едно. А-оу. Плана не сполучи. Фак. Така, така, така. Това на два стана резултата. А междувременно оня пич се върна и отново. Те са двама, а ние... Какво стана, бе? И ние сме двама? Еми, ако поне сме поравно. Ая. Предния рунд го загубихме, както казах, така че... сега да видиме. Трябва да го спечелим, ако искаме да спечелим играта. Давай, крадец. Не, така няма да стане, брат. Повярвай ми. Няма смисъл. Най-ново се фориш без да искаш. Карай си нормално. Бъни пауър. Колелото ми! Брат, може ли двамата? Има ли място това? Няма. Оп, трябва да се връщам сега за колело. Опа! Ей, спечелихме! Време е да ги изпием. Муха-ха-ха-ха. Да видиме сега какво ще направим. Дай са, бързо. Всички са тук. Първият рут не знам как, но го спечелихме. Дай бе, самолет. Право към тях. Издигаме, издигаме. Уху! От първия път. Оу, oh, е. Yeah. Така. Стана само ето този пич. О, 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 о,
къде, къде, къде? Не успях. Къде си, брат? Чайца. Трябва да завъртим някъде по-далеч, за да може да имаме време да обърнем като хората. Ако трябва и Салах Акбар ще го убием. Ето го той пич. Ето го. Ай! Накосам! Името на Амин и Светия Дух. Оу, rest in peace, my friend. Rest in peace. Така се прави. Трябваше просто да се жертвам за края. Нямаше как. Хора, това ще бъде всичко от това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, оставите ми коментар и да се абонирате за моят канал. Здраво мислите всеки ден. Боричак с мен. Ще си ме следващия клип. Чао! People say football never changes. EA Sports. It's in the game. We see it differently. Football has changed.